Здравейте от острова на 100 гривни. Аз съм Тереза и ето какво научих за личния и професионален свят на Георги Коджабашев. От 11 години се занимавам с татуировки, аз съм татуист, въпреки че не ми личи. Първо работих в Дания, след това обикалих из цяла Европа и от няколко години съм си в България, като това е студиото, където упражнявам тази дейност. Визията ми за татуировките е малко по-дълбока от това просто да направим една татуировка, която да изглежда добре. За мен една татуировка е олицетворение на вътрешния емоционален свят на всеки един от хората, с които работя, и за това отделям супер много време за това да разбера каква е тяхната идея, какво провокира тази идея и да намерим най-подходящия начин, по който да изобразим тази идея върху съответната част от тяхното тяло. Моите клиенти са като мои гости, аз така ги възприемам. И вече като седнем, когато седне клиентите тук, като дръпне това столче, това ми е любимата позиция, като дръпне това столче, като си пусне кафенца, да кажа тук, и като седна, и като задам въпроса, кажи ми сега, каква е идеята ти за татуировка, и стават едни... То тръгва от едната тема, в третата, в четвъртата, и като добавя някои от инструменти като астрология, психологията и всичките книги, които наличат в този аспект, всъщност разбирам, че мога да се допусна в дълбочината на идеята на всеки един от клиентите и те всъщност се чувстват свободни да споделят цялата тази идея. Ако човек дойде с ясна идея и ти покаже, примерно, снимка на това, което иска да му направиш, ти е възможно да го разубедиш и да му направиш нещо съвсем различно. Това се случва по абсолютно естествен процес в 98% от случаите. Те се прекарали много дълго време с вглъбени в идеята, аз съм видял тази снимка или къде си и я искам, и не очакват да дойдат тук и аз им задам въпроса защо искаш това нещо реално, и да дълбавим дълбочината, в която да видим, че същото нещо може да бъде репрезентирано по един доста по-артистичен, оригинален начин и различен, защото аз не се кефя на комерциалните неща и тези, които са често срещани навсякъде. Стилът, в който работя, е черно-бял фотореализъм. Това е интересна рисунка тук. Първата ми рисунка, която пробвах с химикала да направя, 2016 година го направих това нещо. Ето тук мога да е по-голям размер на такива неща, обгорени с пирографи и с газова горелка. Тая картина завърших не много отдавна, между другото. Доста време ми отне. Това нещо е също с молив рисунка. Това е самолетна рисунка, тъй като аз пътувах много из Европа и работих в различни държави, докато летях, не исках да си губя времето, или четох книги, или рисувах. Защо нямаш нито една татуировка, или поне така изглежда? Всъщност аз имам 5 татуировки, но те са твърде малки. Това са точки, които тук може да се види една. И това са точки, които през пътуванията ми, тъй като аз много пътувах с моята работа, съм срещал изключителни хора и съм им позволявал да ми оставят по един, за мен лично, енергиен спомен, и аз нося енергията на тия хора със себе си. Аз не съм художник, никога не съм се занимавал с рисуване, не съм ходил на нито един курс по рисуване. Аз съм завършил телекомуникации и компютърни мрежи в Техническия университет тук в София, и татуирането някакси дойде при мен супер случайно. И когато нещо ме запали, когато нещо наистина ми харесва, аз просто се вглъбявам в това нещо на 100% и намирам от всякъде информация за това как мога аз да бъда добър в него.